Според предложението на местната администрация, картите за учащи ще бъдат намалени с 2 лева. Мотивът за исканата по-ниска цена е стремеж към увеличаване на ползването на услугата от децата и младежите. В момента цената на картата за автобусните линии е 20 лева месечно за автобусите и 18 лева месечно за тролейбусните линии. До сега, според наредбата за превоз на пътници, право на пътуване с допълнително намаление на цената, изчислена на база 44 пътувания за една линия във вътрешноградския транспорт, имаха учащите студентите и докторантите редовно обучение. Общината заплаща по 11 лева и 46 стотинки за карта. Ако предложението на администрацията бъде прието, месечният талон за учащи студенти и докторанти ще бъде 18 лева за автобусните линии и 16 лева за тролейбусните линии. От администрацията коментираха, че компенсацията за превозвачите ще бъде ограничена до разликата между стоиността на картата и сумата, която заплащат потребителите. Направен е на разчет и необходимите средства са предвидени в бюджета на общината. Справките показват, че през миналата година са били издадени 10709 карти, а изплатената компенсация на превозвачите е на обща стоеност 113 239 лева.